Здравейте! Когато си говорим за менторство, различните хора го възприемат по различен начин. Някои смятат, че това е ролята ти да даваш съвети, други смятат, че си преподавател, треньор, тук понякога даже и магиосник. В това видео ще ви разкажа какво е менторство и най-вече какво не е. За да бъдеш успешен ментор, преди всичко е много важно да знаеш какви са твоите цели и защо го правим. Менторството е процес на съпътстване и насърчаване. Менторът е като компас. Той не върви вместо младия човек, но му помага да избере своята посока. И ето едно важно разграничение. Менторството не е коучинг. В коучингът се задават въпроси. Менторът често задава въпроси, но споделя личен опит, за разлика от коучът. Това, което се случва при менторството е, че менторът ти задава насочващите въпроси, дава ти личният си опит, но и често служи като личен ролеви модел. Менторът подкрепя развитието в дългосрочен план, коучът оптимизира конкретно представяне. Второ разграничение. Менторството не е фасилитиране. Фасилитаторът по-скоро води процес. Често фасилитираме срещи, дискусии и различни събития. Второ разграничение. Менторството не е фасилитиране. Фасилитирането е водене на процес. Често казваме, че фасилитирането е като маслото в една машина. Ние спомагаме частите да вървят заедно, но не е наша роля ние да им казваме какво да правят или как да го постигнат. По-скоро се фокусираме върху процес. Менторът е повече от фасилитатор. Той не само създава пространство за идеи, а също подкрепя и насочва личностното израстване. И третото разграничение, мили хора, е, че менторството не е обучение. Когато имаме обучение, често ние следваме много ясно зададена програма с много ясни конкретни обучителни цели, които следим. При менторството ние имаме гъвкавостта да подходим към младия човек спрямо ситуацията и спрямо конкретните му нужди, без да следваме учебен план. Или, ако трябва да направим разлика между преподаването и менторството, то е като преподаването е да готвиш по рецепта, а менторството е да отвориш хладилника и да готвиш с това, което има вътре. Менторът открива потенциала на младия човек, а не му сервира готовото знание. Още нещо, което не е менторът. Менторът не е психолог, той не е родител. Неговата роля не е да решава проблемите на младите хора. Напротив, неговата роля е да бъде подкрепящ в процеса на младия човек в неговото личностно развитие. Менторът създава условия младият човек да намери своите отговори, да опита, пък да сбърка и най-вече да научи уроците си сам. И до тук какво можем да кажем? Че менторството е нашето изкуство да слушаме, да подкрепяме и да вдъхновяваме. Не е нужно да знаем всички отговори, все пак и ние сме човеци. Наша работа като ментори е да създадем сигурната среда, в която младите хора да се чувстват вдъхновени, да се чувстват уверени и сами да откриват тези отговори. Всъщност в това се крие нашата суперсила на менторството. То е много по-силна от всяка магия.